И да не пропуснем някой политически представител в търсенето на отговори на въпроса какво правителство ще нареди Има такъв народ и кой ще го подкрепи в Народното събрание. Пристъпваме към следващия разговор с госпожа Татяна Дончева, заместник-председател на Народното събрание и депутат от парламентарната група на Изправи се БГ. Ние идваме. Добър ден, госпожо Дончева. Добър ден. Повишава ли се процента на оптимизма след петък, когато беше оповестено името на номинирания за премиер Пламен Николов? Ако питате мен и не си отговаряме лицемерно, ще трябва да кажем, че се повишава оптимизма за съставане на правителство повече от думите на Бойко Борисов, че ще разпореди на групата си да излезе от пленарната зала, и от думите на представителите на БСП, които са изключително изпълнени с оптимизъм. Но Има такъв народ очаква поне една от другите две реформаторски партии да си изпълни дадената дума и също да подкрепи правителството, и определено гледат към вас, а не към Демократична България. А къде е дадената дума? Дадената дума е в общите приоритети и цели. В общите приоритети и цели, според мен, има пълно съвпадение в опорните точки. Ама съвпадение в съдържанието никой до сега не е установил. Най-оптимистични в съвпаденията бяха БСП, които всъщност бяха най-далеч от конкретното съдържание през дълги месеци кампания. Ако питате мен, общото кратно между трите партии на промяната беше в желанието да се разгражда модела ГЕРБ. Това разграждане на модела ГЕРБ включва унищожаване на финансовите и силови, и силови бази, върху които модела ГЕРБ съществува. Това разграждане на финансовите и силовите бази беше започнато от служебното правителство. В най-голяма степен разграждането на финансовите бази стоеше върху министрите на икономиката и финансите, а на силовите върху вътрешното министерство. Отношението на Има такъв народ към тези министри означава отношение към тяхната дейност по разграждане. Т.е. това разграждане, което е извършено до момента от служебните министри, не се одобрява. Същевременно кандидата за министър-председател в петък нито на стълбите на президентството, нито в панорама спомена разграждането на модела ГЕРБ като топ-5 в приоритетите. При положение, че то не е в приоритетите, се пита къде е най-малкото общо кратно. Той каза даже нещо друго. Каза, че трябва да има приемственост и консенсус. Да. Това е второто, което исках да ви кажа. Когато ще правите консенсус между ония, които бяха базата на модела ГЕРБ, и ония, които ще разграждат базата, вие разбирате, че става дума за нонсенс. Тук симпатията към служебните министри, опита те да бъдат подсказани, това не е опит за кадруване, ще ме прощават колегите. Първо, абсолютно задължително по целия свят, според мен, дори в Африка и в Папуа и Нова Гвинея, е да бъде направено достояние кабинета персонално и да бъде получено съгласие за състава. Това не е кадруване. Никой от нас не е тръгнал да влиза в правителството, нито да си вкарва хора в правителството. Щом те желаят да носят отговорност, моля, проблеми никакви. Но аз много се радвам на думите на академик Богдан Петрунов в отговор на вашия въпрос какъв министър на здравеопазването иска. Той ви каза, ако правилно съм записала: искам лекар с авторитет в обществото и да не се води само от политически съображения, а и от медицински в по-голяма степен. Нашите съображения
да поискаме състава и да прецениме хората, са същите като на академик Богдан Петрунов. Отказа на политическите партии, от които се иска подкрепа, да могат да преценят имат ли персоните обществен авторитет и авторитет в професионалната общност и способност да се съобразяват не само с партийни съображения, а с медицински, е все едно искането на обществеността или поне на част от нея, които така имат близки възгледи, като на академик Богдан Петрунов. Това, което се получава в политическата фаза на преговорите, прилича малко на браковете в арабския свят, където роднините са изчислили ползите от един брачен съюз, а пък младоженците се виждат на сватбата. Толкова ли са важни персоните наистина? Или ако се договорят политиките, ще се едно кой ще подписва документите, особено при този зверски парламентарен контрол, който има такъв народ, обещава да налага на изпълнителната власт. И какви, тогава защо, като е си постигнато съгласие за политиките, се бяга от подписването на споразумение? Или обяснение? Получихте ли преди малко? Сега има един наивен възглед, който аз ще изложа. Разбира се, вие много ще се смеете, но сигурно наши слушатели се разсъждават и по този начин. Ами има такъв народ, ви освобождава от отговорност. Не. Да споделяте евентуалния провал на това управление. Така. Ние, от които се иска да подкрепим това управление, ще носим отговорност в пълен размер, независимо от заявленията на има такъв народ. А репутационните щети ще бъдат като от цунами. Така че, щом има такъв народ, смята, че ще носи пълната отговорност, нека да си я носи тогава, да ни освободи нас от нея. Но да ни иска и подкрепа. Като че ли към момента не вие искат вече така пламенно, още повече, че при един паднал кворум и липса на депутатите на ГЕРБ в пленарната зала, техните си гласове и тези на БСП ще са абсолютно достатъчни. Да, точно така. И това трябва да се има предвид. Ако ние нямаме нужда, няма нужда от нас, това би трябвало да стане ясно на публиката. Какво ние ще направим до представенето на правителството, вие ще видите там. Но ние също няма да допуснем да ни извиват ръцете и да ни шантажират. Сега, много е трудно да се вярва на всякакви политически декларации, но е важен въпросът, задавам го на всички и бих искала да го изясним. Вашата парламентарна група, името на Петър Илиев ли беше обсъждане като потенциален премиер или на Пламен Георгиев? Да поставя под съмнение думите на колегата Хаджигенов, още повече, че Майя Манолова не ги отрече, а когато вчера един журналист, мисля беше Георги Любенов, попита Филип Станев лъжи ли Хаджигенов, той избягна отговор. Ами преди малко студито и аз попитах, каза, че недоумява как такива неща излизат при положение, че не са се случили. Аз не мога да кажа, след като Христо Иванов по същия начин, отговори, а пък аз имах едни закачки с Тошко Йорданов, които бяха извън всякакви разговори, които бяха също на темата Петър Илиев. Сега няма да ги направя публично достояние, защото смятам, че разговорите по принцип политиката трябва да се водят малко по-конфиденциално. Но трябва сякаш да започват и на чисто тия разговори, защото така, ако се лъже за такова нещо, представете ли си какво ще се лъже за големите? За посъществото. Да. За посъществото и за големите неща. Ами, рисковано е. Те не стояли във властта, за да се договарят с Христо Иванов, Мустафа Карадайъ и така нататък. Извинявайте, уважаеми, но вие имате 65 гласа в 240 членен парламент и не дейте да казвате как ще си ходите с гордо вдигната глава. Защото с каква глава ще си ходите, ще се установи като си тръгнете.
Сега рисковано е наистина да се дава подпис на празен чек, но от друга страна... Не, изключено е. Изключено е. Но от друга страна пък отчитате ли спешните задачи, които трябва едно редовно правителство да свърши и обществената умора от цикъла на неспирни предсрочни избори? Ние не желаем предсрочни избори. И желаем сериозно и стабилно правителство, което е в състояние да изпълнява ангажиментите си. Ние не желаем авантюра на група хора, които си пеят песента пред нас са блеснали жетата, окъпани от топъл дъжд, и ние вървим нататък, и няма край, и няма край на шири длъж. Ние това не го желаем. Ние сме сериозни хора. И като сериозни хора гледаме от името на обществото да минимизираме рисковете с попадането на случайни хора и на хора, които гордо казват, ние носим отговорност, без да знаят защо, без да знаят какво се състои трудността на начинанието, с което ще са се заели. Има разлика в тези неща. Казвате, че отговорността не зависи от броя депутати, защото някои пък ви упрекват в това, че като политическо джудже нямате право да задавате тона на политически разговор. Мога да не задавам никакъв тон, но няма да ви дам подкрепа на празен лист и на празен чек. Иначе си задавайте какъвто искате тон. И ето, Бойко Борисов ви дава формулата. Значи, що ми искате консенсус и запазване на статуквото, Бойко Борисов ви задава тона. Изважда си парламентарната група, БСП ви подкрепя във вашето начинание, казва, че няма да ви задават никакви други въпроси и работата приключва. Прекрасно с избор на ново правителство в какъвто искате състав. Нищо, че Иван Гарелов провижда в сценаристите на Слави търсачи на технократи. Аз до тук не съм видяла нито един технократ да е потърсен. Ние много технократи видяхме да се извървят в властта. За съжаление, доброто образование, дипломата от престижни университети, говоренето на много езици е хубаво нещо, но не помага. Не помага в... Даже Иван Костов, между другото, може да бъде обвинен за баща на този модел, понеже той създаде българския велик ден едно време. И с добри намерения, вероятно. Банката кадри на НДСВ с млади и опита, които сега вече не са толкова млади, но ентусиазма им е съхранен. Добре, госпожо Дончева, разбираме, че продължавате да търсите решение на въпроса за поведението на Изправи се БГ, ние идваме по темата. Не, ние имаме червени линии, от които няма да отстъпим. Може да бъдете много приятно изненадани с листата на министрите сега. Нека да теоретично поне да допуснем и такава възможност и тогава не, да вдигнете не една, а по две ръце. Не, те са споразумение за приоритетите и министри, които могат да изпълнят тези задачи. Добре. Разбрахме ви. Изправи се БГ, ние идваме. Иска задължително разписано споразумение с мандатоносителите и съгласие по обществения авторитет и реформаторските възможности, качества. Да, професионалните качества на бъдещите министри в кабинета на Пламен Николов. Ще трябва дълго да си повтаряме това име, за да го запомним. Господин Николов е достатъчно непознат за нашата публика, така че и ние, журналистите, ще трябва да репетираме. Благодаря ви за разговора. Татяна Дончева, заместник-председател на Народното събрание, с критични бележки по стила, който се наложи при преговорите и в навечерието на посочването на министрите в кабинета на Има такъв народ.